песните на жатварките и детските гласчета по нивите, карбидната лампа и първите миньори, мъже и жени, работещи в подземният рудник, звука на откритият рудник, багерите ЕША и ЕКГ, от влаковата композиция на пълните вагони с въглища, музиката на чукуровските хора, магията на народните танци, ежедневието и празниците на хората в село Габра, глъчката на нашите предци, на нас, на нашите деца, на нашите внуци и правнуци. Ще помни и днешният 26 август 2023 година. Денят ще премине за някой от нас удоволствието да сме облечени с народни носии или да ги видим, да усетим силата на цветовете и шарките на дрехата, която ни е запазила през вековете. На Киприни така сякаш ще преминем по-истински и по-силно по стъпките на времето. Да наредим трапеза на манастирската поляна с бялото платно, с шарената черга, с хляба, с сърцето и душата си. Да вземем залък и да вдигнем на здравица, че ни има и че сме тук, миньори, скотовъдци, земеделци, майстори, лечители, играорци, свирачи, певци и певици. Това ще е денят с нашето присъствие и с нашите емоции. Един от дните на Чукуровската чаршия. Чукуровското въглищно находище е давало препитания на поколения. Цели фамилии от село Габра пазят духа на тежкия и опасен труд, независимо, че мина Чукурово вече е част от историята. Днешният ден е почит към всички бивши миньори и техните семейства. Похвала за тежкия труд и майсторството през всички години от 1869 година насам. Чест и поклон към всички работили в мина Чукурово. Поздравителни думи от господин Андрей Пенчев, кмет на село Габра. Добре дошли на всички. Нека най-искрено да благодарим за усилията и труда на хората, които положиха прекалено много труд, за да се осъществи нашия празник. Бъдете живи, бъдете здрави. Господ здраве да дава на всеки.